Благодаря ви! Към всички участници ще им пожелая нека най-добрите от тях да победят и ферплея да е водещ в тяхната борба. Благодаря ви още веднъж. Давам старт на борбите. Намираме се в Етрополе на народни борби. За първи път се организира такова събитие в Етрополе и аз направо съм възхищен от самата организация и много подкрепям такива спортни събития, особено когато става въпрос за борба. Казвам се Стоян Балов, страхотен празник за града. В Етрополе се събраха толкова много шампиони, европейски, световни и олимпийски. Радвам се, че хареса на зрителите. Всичко мина нормално, няма контузии. Аз се казвам Люба, фамилията ми е Разова и спечелих медал на второ място. Здравейте, аз съм Биляна Дудова, световна и европейска шампионка по борба. Щастлива съм да съм тук в град Етрополе. Всички шампиони днес ни разказват как преди много години са имали тук тренировъчни лагери и се надявам, благодарение на днешния повод, тези народни борби, надявам се да възродат борбата в града, както е било преди много години и ние да успеем да дойдем тук на
подготвителен лагер, защото градът е изключително красив и хората са много дружелюбни. Много съм впечатлен. По принцип това са първите народни борби, на които присъствам с такава организация. Здравейте, казвам се Михаил Ганев, световен шампион по борба от Москва 2010 година в категория до 84 кг. Днешният празник е уникален. Поздравления към организаторите, към всички, които са допринесли за развитието на този празник. Виждаме много интересни борби, възможност към младите да се изявят. Вярвам, че този празник ще стане традиция и за годините напред. Ще идваме всяка година тук, ще се радваме на борбите на младите момчета и най-вече да допринесе и да помогне за развитието на спорта в Етрополе. И аз благодаря на вас и на цялата организация. Много добра организация, виждам много млади борци и голям поклон пред вас и най-боже това да стане традиция. Благодаря. Здравейте, аз съм Евелина Николова, олимпийски бронзов медалист. Много съм щастлива от факта, че съм тук, че се случва такова мероприятие. Истински празник за борбата. Харесва ми това, че се събраха едни от най-добрите борци от близкото минало и от настоящето на едно място. Харесва ми, че видях толкова много деца, които с невероятно желание бяха тук да се сборят. Просто наистина е нещо много голямо, много така емоционално си го приемам, защото това е моят спорт и ще се радвам, ако това нещо го има и за в бъдеще и продължи в близките години да продължава да се случва. Здравейте, казвам се Елица Янкова. Народните борби са си традиция за България от много години назад и се радваме, че се възражда наново традицията в градове, в който е почти забравена борбата. Се възражда да ги спазваме тези традиции отново и това е празник за всички, които тренират и спортуват борба. Днес станах шампион в категория до 65.
Здравейте, казвам се Микеай Наим, национален състезател по борба. Тук сме да подкрепим Етрополе и надявам се да стане традиция в този град. Беше чудесно, много добра организация, всичко беше на ниво. Благодаря. Казвам се Мирослав Стефанов Киров. Свободна борба, до 80 кг се боря. Станах първи днес на правилото състезание в град Етрополе. Впечатленията ми от състезанието бяха много добри, организацията беше на много голямо ниво. Мисля, че всички участници, публика, всички в Етрополе са доволни. И дано това остане една традиция за града и за в бъдеще да се провежда и да има много млади състезатели, още които да участват. Здравейте, аз се казвам Георги Иванов. Тренирам борба европейски шампион за 23 години. Днес в празника в Етрополе бяхме много хубава организация. Хубаво се представихме, станах шампион в тежка категория. Спечелих финалната награда Агне. Здравейте, аз съм Йоан Димитров. Много се радвам и за мен е чест, че се боря пред родна публика, така пред моите съграждани в Етрополе. Много се радвам, че възобновихме традицията в моя роден град, тъй като преди години знам, че е бил най-титулования град в класическата борба. И искам да благодаря на организаторите за прекрасната организация, за днешния празник на борбата така в моя роден град Етрополе. Мисля, че всичко се получи много добре. Надявам се и до година пак да ги има тези борби и да стане една хубава традиция, да върне малко стария дух в Етрополе за борците. Най-вече желанието ми е малките деца да ги подпалим и да почнат да тренират борба в град Етрополе. Да благодаря на целия екип за добрата организация. Смятам, че днес всичко беше на едно добро ниво, високо. Да поздравя всички участници. Надявам се това да стане традиция и занапред да провеждаме всяка година тези борби. Още веднъж благодаря на всички шампиони, които дойдоха и уважиха нашето събитие, на целия екип и да пожелая успех на всички участници. Благодаря ви. Казвам се Владимир Александров и съм председател на клуба на миньора и минното дело. И в правото си на председател днес организирах град Етрополе през сдруженията народни борби. Народни борби, които не са правени в нашия град. Етрополе е град с традиции, град, който е дал олимпийски шампиони, дал е световни шампиони, дал е европейски шампиони, заслужени майстори на спорта. Мисля, че това, което направихме, докоснахме сърцата на хората, защото Етрополе е град с традиции. Хората знаят и помнят имената, а такива поводи като този днешния е ние като граждани, като общество, да могат да накараме хората да са съпричастни към това, което правят, да запазим традициите, да ги съхраним и да ги предадем нататъка. С каквото мога, аз лично ще помагам в ролята си на председател и на всички длъжности, които заемам. Така че винаги съм на среща за спорта и за борбата за развитието. Благодаря ви!